Няма никакъв човек. Катихме за вагон, Каза беседката да се събере. Не, топлитко. Няма се наложи. Нямаше ли казал? Това сега нямаше ли се стори като тънка разходка в планината? Всички музикални инвалиди. Дайде, тръгвайте в следващия стига. Роси, минавай от тука. Там ще нагаш от тука. Елата ще го заведа. Айде, това ще давам ръка. Къде бе? Тука бе. Изкочи там. Къде отиде да дам ръка? Тука бе. Ето да скачам аз. Даже камо. Не камо. Айде, Опа! Опа, сега да се оттява буквата. А сега да